Моята баба имаше още две сестри. Едната живееше така на около 500 метра от нашата къща. Всяка вечер, като останеше храна, в което иде от двете семейства, едната баба отиваше при другата баба и носеше там една чиника с такова, друга чиника с онакова. И това беше всеки ден. И в момента в това село това нещо продължава. Майка ми и баща ми имат съседи, които като им остане нещо от храната, или пък са ходили на пазар и са купили малко повече, отиват и го занасят на майка ми, на баща ми. Може би градската култура много е променила нещата, защото аз си мисля, че в малките градове и в малките населени места, където хората се познават, те продължават да си помагат както винаги, както и преди. И сега по време на кризата реших, че може би трябва да използваме това качество на българина, който много обича да дарява, въпреки че не му личи. Всъщност реших да създам място, още едно допълнително място, на което хората могат да помогнат на други хора в нужда. Така създадох групата Хора помагат на хора във Facebook, като идеята е, че всеки, който се нуждае от помощ по отношение на плащане на сметка, конкретно и само на сметка, може да помоли, като опише каква му е ситуацията и да помоли някой да му плати сметката. Мисля, че това е едно добро решение, защото една сметка може да бъде платена само веднъж. Така няма как да заподозрем, че молителя иска да злоупотреби с нашите пари. Нали? Той има само една сметка за ток, само една за телефон, само една за интернет, само една вноска в банка и така нататък. Тази идея ми дойде, бях на гости на наши приятели в Турция през септември и те ми разказаха, че кметът на Анкара е направил такава платформа, която е организирана и се ръководи от самото кметство на Анкара. Там всеки, който има нужда да му се плати сметка, кандидатства анонимно. За съжаление във Фейсбук няма как да се кандидатства анонимно, трябва да си, нали, през профила да си кандидатстваш. Но в Анкара хората се записват анонимно в платформата и всеки, който пожелае, може да им плати сметката. Там по принцип това е нещо, което е традиция в исляма. Това е един от петте стълбове на исляма. В различните ислямски държави се приема, че сумата за дарение месечно трябва да бъде между 2,5 и 10% от личният ти доход. Тоест, ако някой има доход 5000 лири в Турция, той сам търси на кого да даде 500 лири. И разбира се, там му се дава такава възможност, нали, в различни варианти, където пожелае там да даде. Ако съвсем не може да измисли къде да ги даде, отива в местния храм и ги дарява. И оттам вече те се разпределят при нуждащите се. Идеята ми за тази благотворителност дойде от това, че всъщност ние като общество принудихме една част от хората да останат без работа и без доходи, за да спасят обществото от евентуално много тежко заразяване и евентуална смърт. Ние поискахме от едни хора, които никак не са малко, да пожертват себе си заради здравето на обществото. Но някак си това не се разбра по този начин. Когато те започнаха да се оплакват, ама не ни взимайте работата, ние само това можем, ние така се издържаме, на нас това са ни доходите, останалата част от обществото започна да казва: ами, вие сте изнудвачи, ами айде сега ние можем без ресторанти, можем без кино, можем без фитнес, можем без не знам какво. Да, можем, наистина можем, ето вижда се, че можем. Но те не могат без работата си. И смятам, че беше редно този доход, който целокупно получава българското общество, да бъде така преразпределен, че тези, които се жертват заради нас и остават заради нас без работа, да продължат да получават доходи. Защото те губят работата си заради нас. Но това не се разбра правилно. И ние тези хора им казахме: я мараш навънка, няма да работите, няма да взимате заплати, ние да сме добре, но всъщност нищо не им предложихме в замяна. И сега защо за нас не е толкова трудно да дадем нещо? Защото ние в момента не ходим на ресторанти. Една сметка в ресторант, семпъл ресторант, без, нали, за двама, без много прекаляване, около 50 лева. Какъв е проблема? Аз този месец тези 50 лева няма да ги похарча. И то не е само веднъж, няма да ги похарча няколко пъти. Какъв е проблема аз да платя на такъв човек, който заради моето здраве и живот е останал без работа, да му платя сметката? Ние сме 5-членно семейство, което живее на квартира
Аз съм по майчинство, а моя мъж работи. Миналата седмица получи писмо от частен съдебен изпълнител, че ще му направят запор на сметката заради забавяне на вноски по заема. Сумата е в размер на 1407 лева и 16 стотинки. Имаме голяма сметка за ток, която няма да можем да платим, както и квартирата си. Ще сме адски благодарни, ако някой ни помогне. Ето тук едно друго, виждам, пак от снощи. Здравейте, честита Коледа, бъдете живи и здрави. Искам да попитам, ако някой има възможност да ни услужи с таблет или телефон заради онлайн обучението. Ако трябва, после ще го върнем. В момента съм безработна, също така съм и самотна майка и ми е трудно, дори детето ми има рожден ден утре на 28 декември. Благодаря предварително. За пръв път публикувам, моля, който желая да помогне на Таня от град Плевен, работи като хигиенист, но има затруднения с закупуване на лекарства и хранителни продукти. Има двама сина, бащата е починал преди години. Моля, пишете или звъннете и телефона е даден, както и името. Моля да ми бъде платена сметката за телефон и мобилен интернет, тъй като детето трябва да ползва мобилен интернет заради домашното обучение. Написала си жената името и номера на телефона. Когато създадох групата, то беше една вечер, както си седях, просто имах предчувствието, че на другия ден ще затворят ресторантите и те наистина на другия ден ги затвориха. И докато си седях вечерта и си казах ми, що да не пробвам да го направя като кмета на Анкара, веднага изпратих съобщения на няколко приятели, аз имам много последователи във Фейсбук, изпратих на няколко по-влиятелни лица, такива с повече контакти, да започнат да разпространяват. И първите хора, които се включиха, бяха хората, които искат да даряват. И след това много така плахо и срамежливо започнаха да се появяват хора, които са в нужда и имат нужда от помощ. За момента аз съм доволна от това, че нещата се случват дискретно. Със сигурност ще има голям урок за цялото човечество, т.е. всичко, на което бяхме свикнали да разчитаме, се оказва, че в рамките на едни 24 часа може да изчезне и ние го видяхме тази година. Въпреки, че се опитваме да го преживеем някакси през филмите, през киното. В киното едни катаклизми, земята се унищожава, луната се разпада, астероиди падат. Някакви такива страхоти се случват и ние непрекъснато гледаме такива филми с идеята да сме подготвени, ако това се случи. Когато тази година това наистина се случи, абсолютно никой не беше готов. И това ще бъде страхотен урок за всяко едно поколение, което беше на възраст да осъзнае тази криза, която в момента се случи. Социокултурно погледнато в света има два типа общества – индивидуалистични и колективистични. Колективистичните общества са тези в Азия, това върви и с тяхната религия заедно. Там е грозно да бъдеш индивидуалист и да гледаш да изплуваш над останалите. Колективистичните общества в тази ситуация излязаха по-добре от ситуацията, отколкото ние. И то се вижда. Там вече има държави, в които въобще няма COVID и въобще няма заразени, защото те се справят колективно с този проблем. А индивидуалистичните, евроамериканската култура, която е индивидуалистична, се оказа, че въобще не може да се справи по този начин. Ние трябва да научим този урок и предполагам, че когато мине голямата истерия, големия страх от ваксината, от ковида и от всичко, може би ще седнем и ще си кажем, че наистина трябва да преминем към едно по-сплотено общество, където човек мисли повече за другия, отколкото за себе си. Защото ако другите са добре, и аз съм добре. Ако другите не са добре, къде отивам аз?